Няма че Америка са мъжки. Леле, майко, какво ми направи, ти осъзнави. Майка думи, само си страшен, да не си оплашен, почти безстрашен. Има ти не ръкой, отвътвен не плащаш чест. Какво ме прави сама? И дека ми морала разбраш престо. Разгласам, после завъркам, те изласам. Си съвсем невежда на мен, скоро хърватен, очисти вечер. Искам да ви благодаря за толкова посрещане, благодаря на Краси, благодаря на който аз съм тук тази вечер. А да не сетим за него, няма ли да го пляскате? Да ви кажа, че сте много готини и от тук нататък без този, колеги, за всички, които не обичат да спят, да ведат изобщо и са много луди! Ай, може да ви сяде! Трябва се да се случи така, трябва се с много разгреша. Точно като бях хранена, точно ми се снага мене. Ели как случа да се сега, ели как се случа това. И! Сюра! И да няма предят на невикова, скрили ами защо, с новите няма. Преди обаче да почне следващата песен, искам да извикаме много силно за розеничката за Вики. Happy birthday, Вики! Happy birthday, тук розеничката силно! Happy birthday, dear Вики! Happy birthday, Вики! Яна честина за Вики! Той направи го се ме в българската весна, честит рожден ден! Happy birthday to you! Айде за рожден